Сигурно на всеки се е случвало да иска нещо разходително, но без всичките излишни калории от подсладените напитки. Днес ще си поговорим за една страхотна, освежаваща и много здравословна алтернатива. И най-хубавото, всеки може да си я приготви супер лесно у дома. Хайде да започнем с една съвсем проста математика. От едната страна имаме калоричните напитки, които, съвсем спокойно могат да добавят 200 чи и повече празни калории към деня ни. От другата страна, обаче, е естествено ароматизираната вода, която съдържа, точно така, 0 калории. Това е една съвсем малка промяна, нали? Но пък ефектът е огромен. И така, въпросът е ясен. Как да направим тази здравословна замяна хем лесна, хем вкусна? Отговорът, разбира се крие в естествените аромати. Защото тук не става въпрос просто да избегнем калориите. О, не! Ползите се крият буквално във всяка глътка. И те са много, много повече от просто страхотен вкус. И ето един факт, който е наистина впечатляващ и е подкрепен от науката. Само като заменим калоричните напитки с такива без калории, проучванията показват средна загуба на тегло от около 2,5%. И то само за 6 месеца. Само си помислете, една толкова проста промяна в навиците може да доведе до съвсем видими резултати. Но ползите изобщо не спират до тук. Освен, че помага да сме добре хидратирани, ароматизираната вода поддържа кожата здрава и гладка. А благодарение на плодовете, които слагаме вътре, тя доставя естествени витамини и минерали, които подпомагат целият ни организъм. Добре, вече видяхме защо е толкова полезно. А сега нека да видим и колко е лесно. Време е да си приготвим собствени вкусни инфузии у дома, стъпка по стъпка. Започваме с една абсолютна класика, която е невероятно освежаваща. Говорим за перфектната комбинация от краставица, лайм и свежа ароматна мента. Приготвянето е, по-лесно не може и да бъде. Първо подготвяме си съставките. Нарязваме краставицата и лайма на тънки резенчета, после ги слагаме в кана заедно с свежи листа мента, наливаме студена вода и разбъркваме съвсем леко, просто за да се смесят ароматите. И сега идва най-важната стъпка. Оставяме напитката да престои. Така водата ще поеме всички тези прекрасни вкусове. Просто и гениално. Добре, а ако някой търси нещо по-сладко и плодово? Няма проблем. Опитайте тази страхотна тропическа комбинация от сочен портокал и киви. Процесът, разбира се, е също толкова елементарен. Обелваме и нарязваме портокала и кивито и ги слагаме в каната. Наливаме студена вода и ето тук идва един малък трик. Като разбърквате, лекичко натиснете парченцата плод с лъжица. Така ще освободите още повече от техния сок и аромат. Може да се сервира веднага или да се остави да престои за още по-наситен вкус. И за да сте сигурни, че вашите инфузии ще са винаги перфектни, ето няколко финални съвета. Така ще извлечете максимума от всяка една капка. Първо, нещо много важно. Използвайте зрели плодове. Те винаги дават най-много сладост и вкус. Второ, ключът към перфектния аромат е търпението. Оставете водата да престои поне 2 часа, а за наистина наситен вкус, оставете я в хладилника за цял ден. И още нещо, не бързайте да сменяте плодовете. Можете спокойно да напълните каната още веднъж-дваш, преди да загубят аромата си. Идеята е проста. Хидратацията не трябва да е скучна, а вкусна. Затова експериментирайте. Създайте своя собствена перфектна комбинация.